И какво е състоянието? Тя след смъртта на баща ми, някакъв микроинсулт, не знам какво е получила, но имаше пареза на лявото око, очите й бяха ето така. Така гледаше през мен, буквално. Едното натам, едното натам. Не можеше да слезе от тротуар, не виждаше къде е тротуара, не можеше да пресече улица, не виждаше коли, не виждаше хора, само някакви сенки. С едното око офталмоложката каза, че вижда 10%, с другото око вижда 30%. Това няма общо с диоптера. Диоптера си е диоптер, въпросът е, че тя ослепяваше. В момента ходи на пазар, качва се в трамвай, вижда всичко, вижда децата, вижда мене и диоптера е с много малко спаднал, но факт е, че е спаднал, скоро беше на офталмолог, но вече не е с това ослепяване от 30% и очите й гледат направо. Вече не са така. Пареза на окото няма. Това е само капката за очи. Друго не сме слагали в очите. И офталмоложката каза, че това нещо го вижда за първи път и щяла да си къса дипломата. Защото това не било реално. Тя пита, ползвала ли си нещо? Тя казва, не съм ползвала нищо. Класика при нас. Нищо не съм ползвала. Когато отиде първия път при офталмоложката, нали, с тази пареза и с всичките други неща, офталмоложката каза, съжалявам, но не мога да ви помогна с нищо. Това нещо ще става по-зле, но по-добре няма да става за очи. Прекрасна прогноза. Капките ги така се прави с човек, който е в нужда. Да, нищо. Сопата по главата. Буквално казвам, нищо не мога да направя. Много съжалявам да ви го кажа, така няколко пъти се извинила. Това е, което мога да кажа накратко.